Когато говорим за фентази, е трудно да не започнем с това, кое прави фентазито толкова привлекателно за милиони читатели. И отговори на този въпрос много, но лично според мен причината се дължи на това, че фентазито ни напомня за детството. За легендите, за преданията, за приказките, които сме чували като деца. Така сме били отгледани с приказки за фантастичното, за магичното, за вълшебното, които хем са стимулирали нашето въображение, хем са ни задоволявали нуждата за приключения. Обаче откъде тръгва фентазито? Най-лесно може да кажем, че тръгва от историите, които са се разказвали край огъня, за митични същества и тайнствени сили, които властват на природата. Преданията, поверията и легендите са едни от първите неписани фантастични истории, които продължават да вдъхновяват авторите и днес. Хората винаги сме имали интерес към непознатото и необяснимото и въображението ни създава истории, които да задоволят любопитството ни. Истинският прогрес на фентазито обаче може да се проследи най-добре, след като сме открили писмеността и сме започнали да я използваме не само за да записваме свещени текстове и закони, но и за развлечения. Тук ще чуете доста заглавия, които като че ли са се запечатали в съзнанието ни просто и само като древни класики и ще бъдете изненадани колко от тях всъщност отговарят на характеристиките на едно фентази. Например, знаете ли, че доста хора смятат Илиада и Одисея за едни от първите известни фентазите, защото включват доста фантастични елементи. Богове, вещици, митични създания и герои, които се борят с тях. Често пъти войните и завоеванията на великите исторически личности са вдъхновявали много писатели и ето ни първият бележит период в историята на фентазито. Средновековието и то от 13-ти чак до 18-ти век, когато най-популярни са били рицарските романи. Въпреки че любовта заема важно място в тези истории, фокусът често се измества към фантастичните елементи. В тези произведения имаме рицари, девойки, педа, дракони, вълшебни предмети с божествена сила. Тук героите трябва да изпълняват подвизи, да си спечелят слава и любов. Това е началото на така нареченото Артурово фентази, произлизайки от легендата за Ескалибур, поджанър, който все още радва феновете. През Ренесанса приказките също преживяват възраждане, като най-известните от това време са тези на Шарл Перо, но фентазито не се радва на чак кой знае какъв интерес, защото по това време творят автори като Дефо, които наблягат на литературният реализъм. Много хора обаче смятат, че това е доста важен етап от развитието на фентазито като жанър, защото всъщност се установява като такъв именно благодарение на факта, че е пълна противоположност на реализма. Той се явява се като опозиция на модерното течение в литературата за това време. Ето ви още един изненадващ световно познат автор от 16 век, който използва много фентази елементи в своите произведения. Уилям Шекспир, който не спира да включва призраци, феи и магиосници в драмите и комедиите си. Но по време на романтизмът фантастичното наистина се завръща и най-бележи за това време е готическият роман. Тук елементите на фантастичното придобиват по-скоро хорър характер. Хората търсят свръхестественото, страшното и зловещото. Авторите обаче все още не са готови да скочат дълбокото и използват фентази елементи като призраци, обитавани замъци, смърт и лудост, без обаче дръзко да твърдят, че те са реални. Най-известната творба от този период е тази на Чарлз Дикенс, Коледна приказка. Изненада! Дикенс изследва идеята за призраци, но главният му герой Скруч така и не твърди, че те са били реални. Приказките също се радват на много внимание, като по това време излиза тези на Ханс Кристиан Андерсен. Най-значимият обаче автор от този период, който започва да издава книгите си в края на 19 век, е шотландецът Джордж Макдоналд. Защо? Защото през 1858 година той написва Фантасти. История за мъж, който попада в един свят на феи и преминава през редица изпитания в търсене на идеалната жена. Фантасти се смята за първата фентази книга, написана за възрастни. Друга голяма заслуга за развитието на жанра се отдава на Уилям Морис, който написва няколко фентази романа, като най-известният е Кладенецът на края на света. Морис всъщност се обожава средновековието и неговия стил нарочно звучи доста архаично. И питате се, защо пък той има толкова голямо значение за развитието на фентазито. Ами защото докато останалите автори разказват истории, които се развиват в един свят далече в небитието или в някакъв свят на сънищата, то светът, в който Морис поставя своите герои, е просто фантастичен. Такъв съществува. Един фантастичен свят някъде изработен го има. Освен това, ако преди героите на фентазито са били
самостоятелни индивиди, които попадат в измислен свят и нещата, които им се случват, има значение единствено за тяхното личностно развитие, то след Морис главните герои стават части от едно социално общество и техните действия имат значение за оцеляването на целия свят и на хората в него. Да не забравяме и Оскар Уайлд и Едгар Алън По, които още повече развиват жанра, отново връщайки ни към по-страховитите истории. Ужасите се превръщат в отделен дял на фентъзито и творението на Уайлд и По вдъхновяват редица автори на дарк фентъзито, като Lovecraft, например, през следващите десетилетия. Друго знаменито име от това време е Райдър Хагард, който развива поджанра Изгубен свят с поредицата си Аиша. По това време се появяват романите Алиса в страната на чудесата на Луис Карол, Питър Пан на Бари и Магиосникът от Оз на Баум. Както виждате, тези романи са в по-голямата си част детски. В началото на 20 век Клайв Луис споделя, че фентъзи елементите са били единствено социално прието в детските романи. И ако един автор е искал да пише фентъзи, то трябва да го прави именно там, независимо дали идеите и компонентите, които използва за своята история, не се отнасят по-скоро за възрастни. По това време терминологията също не е била много ясна и общото фентъзи книгите са били наричани най-общо приказки, като едва през 1923 година е използвана думата фантаст, за да опишат Оскар Уайлд, а въобще за самата дума фентъзи не може да си говорим преди Толкин. Няма да познаете кое е нещо, което е повлияло най-силно на популяризацията на модерното фентъзи. Списанията! Появата и широкото разпространение на пулп списанията през първите години на 20 век помага на фентъзито да достигне до по-широка публика. Те са имали и същата важна роля за популяризацията на научната фантастика и точно по това време хората започват да обединяват двата жанра в представите си за фантастика. По това време избухва и така нареченият поджанр на фентъзито меч и магия, като това се дължи най-вече на Робърт Хауърд и неговата поредица Конан Варваринът, която се нарежда по популярност до Властелинът на пръстените. През 1938 година пък се отбелязва напредък в комедийното фентъзи, като най-ярък представител това е Уайт, издавайки своят роман Мечът в камък. Това е период, в който фентъзито добива най-голяма приемственост сред литературните критици, защото хората започват да осъзнават, че ти да видиш, то не е било само за деца. Това обаче, което изстрелва фентъзито в литературата и поставя началото на маркетинговата му популярност, е раждането на хай или епичното фентъзи. И за това няма друг виновник, освен Толкин. През 1937 година той публикува Хобит, която все още не подобява приказно приключение, но пък поставя основите за Властелинът на пръстените, който излиза през 1950 година и си е вече едно напълно епично фентъзи. Книгата е доста добре приета в Англия, но едва след десетина години достига апогея си. Защо? Всъщност през 60-те години след успеха на поредицата Конан, издателите се чудят как да ловят вълната и започват да издават нови, наред с познати вече книги, които могат да се впишат в този жанр. Така Доналд Уолхайм, американски издател, редактор на Ace Books, издателство най-вече известно с това, че пуска книги с меки корици, решава, че романът на Толкин има достатъчно общи елементи с поджанър меч и магия и се свързва с него, за да поиска разрешение да го издаде в Америка. Толкин обаче отказва, защото смята, че неговата книга така стои на доста по-високо място и едва ли не е обидно да бъде издавана в такъв формат. Уолхайм поема доста голям риск, защото до тогава всъщност се е смятал, че фентъзи с меки корици просто няма да се продава. И освен това, той намира една вратичка в авторските права на книгата на Толкин, която не забранява на някого да я издаде в Америка. И всъщност Уолхайм пуска първото неоторизирано издание в меки корици на Властелина на пръстените в Америка. То става огромен хит и просто изстрелва книгата на челни позиции. Толкин, разбира се, получава своите дивиденти от изданието на книгата в Америка и след това някак си не подхожда с чак такива предразсъдъци към различните формати на издаване. Успехът на книгата е голям, защото тя става любими на огромен кръг от хора от всякакви възрасти, всякакви читатели, не само на жанра фентъзи. И освен това, книгата отваря вратите на много други, дори вече издадени книги, които са били малко по-особено фентъзи. Властелина на пръстените буквално отваря очите на издателите, че във фентъзито има хляб.
Но след това успява да издигне жанра в очите на литературните критици. Да не говоря какво е влиянието на книгите върху самите писатели. Създаването на свят със собствена история, със собствена география, със собствена религия не е нещо ново, но с Толкин става изключително популярно и авторите малко по малко зарязват измислените светове, тези на сънищата и се фокусират в изграждането на специфичен свят със собствени закони. Толкин е бил член на така наречения литературен клуб The Inklings, заедно с приятела си Клайв Луис и един от първите всъщност прочели Хрониките на Нарния. И двамата споделят, че са били дълбоко вдъхновени от Джордж Макдоналд, като Толкин не крие, че е черпил доста вдъхновение за Средната земя от неговата книга Фантасти, а пък Луис въобще не отрича факта, че той е най-големият му литературен ментор, въпреки че двамата реално никога не са се срещали. Влиянието на Властелинът на пръстените, Хрониките на Нарния, както и успехът на по-късно издадените Гормангаст на Мървин Пийк и Землеморие на Урсула Ле Гуин затвърждават популярността на фентъзито и са основополагащи за модерното фентъзи. През следващите няколко години издателите неспирно издирват фентъзи романи, преиздавайки Морис и Макдоналд и търсещи още и още нови заглавия. Много автори намират успехи, но най-значимият за периода е този на Тери Брукс и книгата му Мечът на Шанара, която става първата фентъзи книга, оглавяваща списъкът за бестселери на New York Times, което още повече изстрелва продажбите в жанра и отваря още по-широко вратите за Хрониките на Томас Ковенант на Верника, например, или за Магьосникът на Файст, или пък за Черната компания на Глен Кук. Всички те автори, опитващи се да разнообразят жанра, като избягат от така вече нареченото Толкиново фентъзи. В началото на 80-те години пазарът е затрупан с по-леки и хумористични фентези романи с най-ярък представител серията на света на Дисконтери Пратчет. Следващият бум в света на фентезито се случва през 90-те години с издаването на една поредица, която никой не смята, че ще успее да пробие пазара и да се продаде. След успеха на романите за възрастни и толкова богатият избор от детски романи, никой не вярва, че история за 11 годишни магьосник ще предизвика голям интерес. Издаването на Хари Потър и Философския камък обаче предизвиква такъв фурор, че книгите от поредицата стават най-продаваните на всички времена, което прави Роулинг първият и единствен до момента автор милиардер. Успехът на Хари Потър отваря очите на издателите, че има цяла необработена ниша за младежка литература и започват да издават като луди всичко, което може да заинтересува читателите на Хари Потър. Така се появяват Ерагон на Кристофър Паулини и Тъмните му матери на Филип Пулман. Оттам насетне младежкото фентъзи става най-продаваното в жанра и на хоризонта се появяват поредиците на Рик Риордан за гръцките, скандинавските, египетските богове. Други известни автори в жанра и въобще групата за младежи са Стефани Майер, Касандра Клер, Холи Блек, Ли Бардуго и още много други. В модерното фентъзи, особено това предназначено за младежи, фокусът започва все повече да се измества към млади главни герои, най-често момичета и работата по света и фолклора не са толкова на предна линия, колкото изграждането на героите. Фентъзито за възрастни също се радва на подем, като през 90-те години се появяват поредиците Анита Блейк на Лорел Хамилтън и Истинска кръв на Шарлейн Харис. Тук фокусът също се измества върху главни женски персонажи и обикновено е в градска среда, очевидно с вампири. Епиката обаче също не страда и най-именитите фентези поредици, които продължават да набират популярност и днес, са Колелото на времето на Робърт Джордан, Спомен, печал и трън на Тат Уилямс, Летописите на светлината на бурята на Сандерсън и разбира се Песен и огън и лед на Мартин. Именно успехите на Игра на тронове пък се смята за повратна точка на фентъзито на нашето съвремие, отваряйки портите за гримдарк фентъзито, в което идеалистичните представи се измести от по-сурова и изпълнена с доста насилие реалност. Не можем да говорим за книги без да споменем и филмовите адаптации, защото те са ключови, когато говорим за популяризацията на жанра. Филмите за Властелинът на пръстните са се превърнали в класика, Хари Потър все още е феномен, а Игра на тронове е най-успешният епичен фентъзи сериал до момента. Като добавим и все по-лесния достъп, както и милионите читатели, които използват всичките си социални мрежи, за да си бъбрят за книги, не може да отречем, че живеем в една епоха от развитието на фентезито, която е изключително интересна. И ако в миналото се е гледал на него като на приказки за деца и несериозна литература, то в наши дни фентезито е един от най-популярните и доходоносни жанрове на литературата.